Здравейте, аз съм Шарух Хекс и както виждате днес играме Cluster Truck и продължаваме. Днес няма да играем стори мода на играта, има Seasonal Хелоуин. Така, да започваме с първото хелоуинско ниво. Надявам се да не бъдат много трудни. Леле! Имаме изненади! Така ли? Това ли е спешъла за Хелоуин? Браво, браво, добре. Постарали се да добавят някакви интересни неща. Ами, значи трябва да внимавам. Леле! Еба си вниманието! Браво! Едното хора, че не се знае кога ще отскочи и може да отскочи абсолютно всеки един момент. Което е много, много гадно. Ето, гледай сега какво става. О, топ път достигна гола. Браво, браво на мен. Така, next level. Тук съм малко под наклон. Фак. Как паднах без дискам. Нямаме проблеми, обаче. Ох, пак ли бумкане, бе? Не само на бумкане ще го ударим. Ох, сега вървя добре. Вървя добре, докато то пич не реши да ме бутне. Кари, добре бе! Ох, добре, минах го, накосам. То пичка ще ме прецака, но така не му се получи. О, фак. Така, връщам се на тук. Не, рей, си чакаме! Защото тия тирчета си тръгват от тук. Ох, добре, закачих се, накосам. Чайте да не закъсня с скока, че става лошо. А факт, това трябва да мина на бързане, защото той е... Оу, добре. Дръпна на този! Мега джъмп! И финишлайн, бичес! Фо! Прескочихме! Прескочихме финишлайна! Не знаех, че мога да го прескоча! Фак! Това е много гадно. Мале, прецакан. Този път няма да го прескоча, този път си карам бавничко и... Браво! Ху! Най-накрая. Дото се позабавихме на предното ниво. Да видим сега пак това какво е. Добре. Беше малко притеснително. Леле. Ама те потеглиха. Ехе, фак, кога да ги настигна, бе? Не дава ли да се активират две абилитите едновременно? Може би е това. Или пък съм го бил използвал. Така, прекрасно. Оооо, да! Оооо, не! Ху! Браво! Минахме го! С 300 зора! Леле! Вижте къде ми е гола! Стой! Леле мале! Леле мале, направи го! Майко! Ужас! Скоро не знам как го направих. Не знам. Така. Тук поне слоу мото ще ни улеснява. Така. Трябва да берем... Не! Фак! Свършка ми! Знаете ли какво? Мисля да измамя играта. А как? Сега ще видите. Така. Чити! I'm so cheaty! Yes! Леко така поизмамихме, но какво да се правим? Леле, леле, тиквената битка! Майко! О! Забавете се малко! А така. Вау! Е, те са потеглили факюме! Защо всички бързат? Защо винаги всички трябва бързат?
защото ако не го взема на газ няма как, но трябва да има малко доза късмет, а така. Браво! От втория път, май, не знам. Така. Осмо ниво. Леле, мале. Оста. Ох, тъпи тирчета, бе, защо се движите, бе? Алаху! Браво. Наистина, това много ме улеснява. Ааа, там ли трябва да отида, браво на мен. Пичове, понеже това нещо ми отне адски много време и ми свърши времето за снимане, за жалост няма да успея да довърша нивата за Хелоуин, но какво да се прави. Надявам се този клип да ви харесал. Ако е така, харесате го, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал. Здравейте си всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао! Пак! Назад! Назад! Бързо! Имам време!